Здравейте и добре дошли в канала. В днешното видео ще разгледаме дневната прогноза, в която всеки един зодиакален знак ще разбере своето послание и съветите на картите към вас. Така че, нека да започваме и коя ще бъде основната тема на 2 ноември. Темата за избора, темата за изкушенията. А, възможно някои от вас а, да се намират така в една сложна ситуация, в която трябва да комуникирате с партньора, да направите своя избор, да се чувствате раздвоени, да се чудите кой път да хванете, кой избор да изберете. Пред вас има много изкушения за бизнес, тази карта е много добра за работа, но в личните отношения носи развояване, носи заряда на това да направиш своя избор в, точно в любовта, така че може би някой от вас са в някаква дилема. Като тази карта е подвластна на Меркурий, а той в момента е ретрограден, така че е във везни, така че има върху какво да си помисли. Видим Зодия Овен какво да очакват на днешния 2 ноември. Овните днес особено мъжете ще бъдат изключително емоционални. Ам, така, наситени с емоции, наситен с емоции ще бъде денят ви за вас А, Възможно е да се вдъхновите от нещо, или вие да бъдете вдъхновения за някого, зависи, внимавайте с ам, прилива на емоции, внимавайте с, ам, с чашите внимавайте, защото може така да, да прекалите днес особено мъжете овни така че днес просто се усеща прилив на много емоции на това е такава много нептунова карта все пак този крал е и риба вижте го, наполовина е риба, наполовина е е човек бъдете подвижни, бъдете гъвкави и оставете всички емоции да изтекат през вас не задържайте нищо и не се фокусирайте върху алкохола и върху други забранени субстанции. Теоците. Днес най-накрая ще намерите разрешение на заплетена ситуация. Възможно е да комуникирате, особено а, съчетание с влюбените. Тук смятам, че ще дойде разрешаване на някакъв а, проблем в който така сте си мислили, че няма изход, но изход има. Ще седнете, ще поговорите, възможно е да научите някаква истина или просто да ви просветне нещо изведнъж. А, така че тук акцента е по-скоро в начина ви на мислене, в начина ви на комуникиране, в това да, да рационализирате ситуациите в живота си. И това е моят съвет към, към телците. Близнаците. Близнаците днес също са активни, по-скоро в, в начина си на мислене. Трябва да бъдете по-креативни, да имате нестандартно виждане за нещата. Много добър ден за творчество, за, точно за нестандартни, за оригинални идеи. И хората, които имат някакви таланти днес, се много добре да ги развиете да погледнете нещата от много различен ъгъл. Това е моят съвет към близнаците. Зодия Рак. Днес ще бъдете много общителни. Възможно е да обсъждате с близък човек до вас или така, приятел, довереник възможностите, които, които са пред вас. Виждате колко ключета имате. Така че ще имате нужда от помощ да, да обсъдите, да се посъветвате с някого, защото сами няма как да се справите, но днес определено ще ви е много такъв един динамичен и забързан ден, в който имате много, много неща пред вас, но просто имате нужда от човек, който да ви насочи. Лъвовете. Лъвовете днес. А, имам усещането, че трябва да се разделите с нещо или просто да се разделите с някакъв вреден навик. Или за някои от вас пък отношенията се променят, трансформират се. А, или просто така. Може да ви е малко по-тъжно, малко по-минорно настроението в първия работен ден. Възможно е просто да виждате малко по-негативно, по в по-негативни окраски самия ден, но не се фокусирайте точно върху, върху тъмните, тъмните окраски на деня. Девите. Девите днес са много потайни и е възможно така, по-скоро да се отдръпнете, да си помълчите, да наблюдавате отстрани. Възможно също така да се интересувате от някакви окултни неща, да си имате карти, да си гледате с тях. Днес може да научите и някаква тайна или да се опитате да, да разгадаете нещо, което ви е много интересно. Но днес наистина ще бъдете като жрицата, тайнствена и мълчалива. Везните. Везните днес а, много споделен и много слънчев ден за везните. Възможно е да, да се чувствате доста добре в зоната си на комфорт, заедно с а, вашия партньор или пък с а, много близък човек до вас. А, днес по-скоро настроението ви е криво, много детско и много чисто. Така че изключително положителен ден за, за везните. Скорпионите Скорпионите днес е възможно да получите някакви новини, информация, работа с документи свързани с парични обещетения, новина, примерно за заплата или просто новина за работа. По-скоро тук е чисто практичен, прагматичен ще ви бъде деня, свързан с работа, с това да, да бъдете търпеливи да работите усърдно, да вглежат, да, се, да вникнете в детайлите. Това е за вас. Просто синхрон сте с понеделник. Така. И стрелците да видим. Стрелците също ще бъдат фокусирани върху, върху работа, върху усъвършенстване на уменията ви. Твърде е възможно да гледате по-скоро чуждата работа, чуждите успехи. Някакси си вие стоите на страни. Но тук имаме Козирок, ето го, на гърба. Така че, може би, по някакъв начин ще имате ограничения, някакви затруднения. Трябва да вложите много усилия. Знаете, че кози рок е доста труден знак. Знак, който иска постижения, иска резултати, но с цената на изключително много усилия и на труд. Така че, може би, днес просто се чувствате ограничени в работа или в отношения и просто стоите и наблюдавате чуждия успех или чуждата работа или чуждите отношения. Козирозите розите. Кози розите днес така много добър ден, свързан с Материални придобивки с пари. Възможно да се занимавате с някакви въпроси, свързани с имоти, с наследства, с земя, също така. Но много добър ден за изкарване на доста добри пари и за купуване на солидна материална придобивка. Хайде, водолейте да видим какво ни очаква. Учелникът. Но тук няма да го разгледам. Хайде, така ще си го обърна в права, в права позиция. Учелникът, ами твърде възможно днес да сме доста различни от околните, да страним от тях. Примерно, някой да ни предложи нещо да излезем, но ние да откажем. Да откажем някакви материални придобивки. някакво предложение, което сякаш няма да е за нас. По-скоро ще сме малко така, един вид като чудаци през днешния ден за околните ще търсим самотени и по-скоро тук ще, даже няма и да има и комуникация с околните. Няма да желаем да, да бъдем социални. Така, и рибите. Вривите днес доста добър ден за лечение. За лечение на, на травми, дори буквално ако отидете на, на специалист, при рехабилитатор, кинезитерапевт, ако имате проблеми с гърба или просто имате някакъв блокаж, е доста добър ден за лечение, за възстановяване на, на силите си и за почивка. А, може би сте имали твърде напрегнат ден, но много добър ден за, за възстановяване на, на силите и за отблокиране на, на енергия. И това е посланието за всички зодиакални знаци. Пожелавам ви прекрасен и усмихнат ден и ще се видим в утрешната прогноза.